Креативните училища. Революцията, която преобразява образованието. Кен Робинсън и Лу Роника. Глава 1. Назад към основните принципи. Със сигурност доктор Лори Берън би простила на своите ученици и колеги, ако за първия е работен като директор на прогимназията Smoky Road в Нюман, Джорджия, бяха сложили на кабинета й въртяща се врата, като символ на омагьосан кръг, от който няма изход. Така или иначе, училището работеше само от 5 години и вече беше сменило 4 директори. Причината за този затворен кръг не беше слабото или неефективно лидерство, споделя тя. Напротив, повечето от досегашните бяха все успешни директори с много опит. Трима от тях в последствие станаха училищни инспектори. Проблемът беше липсата на ефективно лидерство, а и предшествениците ми не разполагаха с достатъчно време, за да променят нещата. Липсата на време се оказва сериозен проблем за училището Smoky Road, в полза на което числата със сигурност не работят. Близо 20% от населението на градчето Нюман, отдалечено на около 55 км от Атланта, живеят под границата на бедността, а над 60% от учениците на Smoky Road влизат в категорията на социално слабите. Когато през 2004 година Лори идва да работи в училището, той е на последно място по успех сред всички 5 прогимназии в района. Истински лидер по неизвинени отсъствия с най-много случаи на нарушения на дисциплината, първо по брой на малолетни нарушители на реда и оглавява класацията с най-много ученици, преместени за лошо поведение в алтернативни образователни институции. Училището изпитва нужда от помощ в много и различни посоки, но според Лори, преди всичко се нуждае от стабилност и сигурност. Първата година прекарах в прескачане на чинове, опитвайки се да спра постоянните сбивания между учениците. От мен се искаха различни данни, а аз отговарях, че не разполагам с такива, защото само прескачам през чиновете, аз съм много организиран човек. Но като преглеждам записките си от 9 години, прекарани в училището, виждам, че нямам нищо от първата. Единственото, което правех по това време, беше опит да създам ред, да накарам учениците да се чувстват сигурни в училище, защото тогава на никого не му беше комфортно. Всички бяха в някакъв конфликт. През първата година в Smoky Road, по-голяма част от времето на Лори преминава в разтърваване на децата, налага се да ги отстранява от училище за по няколко дни заради провинение. Не че го желая, просто няма друг начин. Ясно е, че децата няма как да учат и да напредват, докато постоянно се бият помежду си. Към края на годината обаче успява да въведе достатъчно основни правила, които да обяснят на учениците как следва да се държат в училище. И по-важното е, че тя остава на работа и за следващата учебна година. Това слага край на омагьосания кръг и позволява на училището да започне изготвянето на продуктивен дългосрочен план, способен да разбие лошите навици, дълбоко вкоренени в културата на Smoky Road. Не приемаха училището ни като добро и това беше обща нагласа. Дори не ставаше дума за представянето ни, просто казваха: «Ей, добре се справяте с това, с което разполагате». Каквито сме такива. През втората година обаче мислехме какви искаме да бъдем. Трябваше да убедим децата да обикнат своето училище. Постоянно работехме върху своята мисия и визия. Точно тогава разбрахме, че трябва да опознаем тези деца. Беше дълъг процес, включващ участието на учители, бизнес партньори, членове на общността. Създадохме съвместна организация на учителите и родителите. Според мен повечето преподаватели вярваха в децата, но като цяло, като училище и като общност, доверие към учениците липсваше. И макар че имаше качествени учители, които с готовност даваха всичко от себе си и които и до днес продължават да го правят, цялостната картина на мисията ни се изплъзваше. Под ръководството на Лори, училището изработва план за развитие, състоящ се от 4 стъпки. Първата е да събудят у децата желанието да ходят на училище. Smoky Road е с печална слава на място, което учениците не посещават, и според Лори причината е в липсата на култура, отсъствие на усещане, че да бъдеш там е важно и си заслужава. Бях част от този проблем, споделя тя.
защото отстранявах от час ученици, когато се биеха, и така с нищо не им показвах, че искам да са там. Втората стъпка е да накара учениците да се почувстват сигурни, когато са в училище. И независимо, че в сблъсъците рядко се стига до сериозни наранявания, на тези конфликти трябва да се сложи край, за да се усети спокойствие. Следващата стъпка е да помогне на учениците да се почувстват оценени като личности. Истинският обрат настъпват, когато Лори и екипът ти осъзнават, че следва да разглеждат всеки отделен случай в пряка връзка с конкретните нужди и интереси на всеки ученик. Но повече за това нататък в книгата. Четвъртата стъпка е въвеждане на учебна програма, пряко свързана с напредъка на учениците. За Лори тя е последна, защото знае, че учебната програма е важна, но първо трябва да се постигнат целите, предвидени в първите три стъпки. Според нея чак тогава може да се пристъпи към атестирането на учителите. Истината е, че не се фокусираме върху обучението, защото преподавахме непрекъснато. Не мислих, че проблемът беше неспособността на учителите. По-скоро имаше много ограничения в самата учебна програма. Усещах, че ако оставим децата на преподавателя не за 45, а за 75 минути, те биха могли да направят нещо повече. Но преди да се насочим към работата на учителите, имахме да решаваме по-важни неща. Тези, без които изобщо не можехме да говорим за качеството на усилията им. Нужно беше да гарантираме сигурността в класната стая, управлението на класа, изграждането на атмосфера на доверие, сътрудничество с децата. Имах двама заместник директори, така че заедно започнахме да влизаме всяка седмица при всеки учител и във всеки клас. Нещо, което не бихме успели да направим, ако продължавахме да се занимаваме ежедневно с дисциплината на 70 деца. Едва когато Лори започва да мисли за нещата, които вълнуват учениците, Smoky Road тръгва към положителна промяна. Няма нищо по-важно от онова, което е значимо за учениците, без значение дали става дума за футбол, музикални състави, математика, английски език. Спряхме да казваме, че футболът не е важен, а че е важен на, например, математика. Съобразихме, че ако за някой ученик футболът беше по-важен, ние следваше да дадем всичко от себе си, за да може той да усети подкрепата ни. Когато децата разбраха, че наистина ценим онова, което е важно за тях, започнаха да ценят и нещата важни за нас. Този подход породи нов тип взаимоотношения. Вече не допускаха, че могат да ни предадат. Даже и да не обичаха математика, започваха сериозно да се стараят да не изложат учителя си по този предмет. Точно това позволи най-накрая на учителите да преподават, вместо постоянно да пишат отсъствия и забележки. Даже и колегите, които като цяло не се вълнуваха от футбол, започнаха да ходят на ученическите мачове и да подкрепят. Да кажем Боби, когато на другия ден щяха да изкарат на дъската да решава уравнение. Защото разбираха, че заради подкрепата им той беше готов да се скъса от учене, дори по предмет, който не харесва. Подходът, възприет от Лори, и налага да се откаже от моделите, прилагани на щатско и федерално ниво. Както и да забрави за винаги стандартното мислене и изрази от рода на винаги сме го правили по този начин и се оказва, че новият модел проработва отлично с много голям брой ученици. Един от тях, отличен атлет, не успява да премине от 6 в 7 клас заради отсъствие. След като Лори открито се съгласява с него, че атлетиката е най-важното нещо в живота му, проблемът с дисциплината и неизвинените отсъствия остава в миналото. За целия 7 и 8 клас той отсъства без причина само 2 пъти. Нещо повече, успешно преодолява всички стандартизирани тестове. Чернокожно момче със специални потребности, произхождащо от семейство на социално слаби, поредна статистическа единица за системата на образованието. Ученик, с когото Лори не само се съгласява, че спортът е най-важното нещо в живота му, но и на когото с готовност помага. Продължава разказа си с друг подобен случай за момиче от училищния хор, което е от много бедно семейство и също със специални потребности. Баща е почина, когато беше в 4-ти клас. Тя се затвори в себе си, отказваше да прави каквото иде, свързано с училището. Единствено продължаваше да посещава училищния хор. При това със желание. Беше на път да се провали. Учителката, която ръководеше училищния хор, видя, че за нея музиката наистина е важна и възложи роля на солист за тържеството през ноември. Тя блестящо изпълни солото пред цялото училище и оттам до края на учебната година оценките й бяха само отлични.
Успех, който нямаше да дойде, ако учителката не беше приела, че за нея няма нищо по-важно от пеенето. Нашите учители не казват на децата: всички трябва да изкарате успешно теста по математика. Те просто разговарят с всяко от тях и го питат: искаш да си в оркестъра и да свириш първа цигулка? Доброто представяне по математика може само да ти помогне. Защото, продължава Лори, да накараш едно дете да те послуша, не значи да го принудиш просто да следва указания. Промяната в Smoky Road е очевидна. Всички са впечатлени, статистиката на училището се променя, рейтингът му също, резултатите от тестовете рязко се подобряват, при това във всички училищни групи дори резултатите на учениците с специални образователни потребности по четене и математика се повишават с 60%. Значително нараства и посещаемостта, спадат до минимум нарушенията на дисциплината. Обратът в Smoky Road е толкова впечатляващ, че училището е отличено с първа награда на щата Джорджия за достижение в областта на образованието, а през 2011 година получава приза на фондация MetLife за особени заслуги в работата с ученици от социално слаби семейства. Самата Лори Перън е отличена с наградата на същата фондация, прогимназиален директор на Америка за 2013 година. Това, което Лори Перън вижда в Smoky Road, е крещяща нужда от промяна, но не продиктувана от държавни или федерални изисквания и стандарти, а идваща отвътре, когато вече наистина разбираш своите ученици и учители. Лори е въплъщението на реформи, така нужни на училищата в Америка. Но както ще видим по-нататък, хората разбират по различен начин думата реформа. Движение за стандартизиране на образованието. Реформите не са новост в образованието. Дебати за неговата основна цел и начина на преподаване винаги е имало и ще има. Но днес времената са други. Съвременното движение за стандартизиране на образованието в световен мащаб. Паси Солбърг, водещ специалист по международните образователни тенденции, удачно използва термина световно движение за реформи в образованието. И ако съдим по броя на страните в света, в които се говори за това, явно терминът е заразителен, защото ако преди политиката в областта на образованието е била национален въпрос, сега изглежда, че правителствата сякаш взаимно се гледат по образователните теми. Все едно става дума за националната сигурност. Политическият залог е висок. През 1992 година Бил Клинтон заявява, че иска да остане в историята като президентът на образованието. Същото прави и Джордж Буш младши, за когото особено през първия му мандат образователната реформа е основен приоритет. През януари 2002 година, точно преди деня на Мартин Лутър Кинг, Буш казва, че за него образованието е част от гражданските права, продължавайки с думите: ние се справихме с предразсъдъците на институциите, срещу които се бореше доктор Кинг. Сега предизвикателството е да дадем добра възможност на всяко дете да успее в живота. За Барак Обама реформата в образованието е основен приоритет. Китай започва мащабна образователна реформа като част от цялостната трансформация на страната. Дилма Русеф, първата жена президент на Бразилия, поставя образованието в центъра на стратегията на своето правителство, насочена към обновяване на страната. Накъдето и да погледнем, днес образованието заема водещо място в дневния ред на правителствата в страните на целия свят. След 2000-та година движението за стандартизиране на образованието е силно повлияно от таблиците с показатели на програмата за международно оценяване на учениците PISA. Те отчитат представянето на учениците на стандартизирани тестове по математика, четене, природни науки и се администрират от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие със седалище в Париж. PISA провежда тестове с 15-годишни ученици на всеки 3 години в страни от целия свят. Броят на държавите участнички нараства от 32 през 2000-та година до 65 през 2012-та, а учениците, преминали през тях, за този период са почти двойно повече от 265 000 на 510 000. Расте и политическото влияние на PISA. Ако през 2001 година резултатите на PISA са само бегло отразени в медиите в Европа, през 2013-та те вече са водещи новини навсякъде по света и предизвикват нервно напрежение сред всички правителства.
Министри на образованието от цял свят днес показват рейтингите на PISA точно както културистите демонстрират големината на бицепсите си. Подобно на медиите и политиките днес приемат тези рейтинги за абсолютна мярка за своите успехи. Когато през 2009 година ученици от региона на Шанхай в Китай за първи път се включват в изследването на PISA, те печелят първите места и в трите категории. Резултатът предизвикал шок в повечето западни страни. През 2012 година Шанхай отново е на първо място, следван от Сингапур, Хонконг и Тайван. Западната преса бурно дискутира мощта на азиатския модел и отправя призиви към правителствата и политиците в своите страни да повишават образователните стандарти и да вървят в крак с водещите в световната напредвара. Според министъра на образованието на САЩ Арни Дънкън, цялостната картина на представянето на учениците от САЩ на тестовете на PISA през 2012 е тъжна и ясна. Налице е стагнация в образованието. Тези резултати следва да се разглеждат като сигнал за незаинтересованост и ниски очаквания. Проблемът не е в това, че 15-годишните ученици от САЩ сега се представят по-зле от преди. Тъпчен на едно място и други високопроизводителни страни започнаха да ни изпреварват. Затова и основната инициатива в политиката на президента Обама в областта на образованието получава наслов над превара към върха. Националната програма за финансови поощрения за подобряване състоянието на училищата, базирана на стандарти и тестове, защо образованието е толкова гореща политическа тема? Първата причина е икономическа. Образованието играе огромна роля за икономическия просперитет. През последните 25 години бизнесът се промени радикално вследствие на бързото развитие на дигиталните технологии и рязкото нарастване на населението. Успоредно с това се засилва конкуренцията в икономика, търговията, производството и услугите. За правителствата е ясно, че високо образованата работна ръка е ключът към икономически възход на нацията. Затова и политическата риторика изобилства с думи за иновации, предприемачество и умения на 21 век. Точно за това за образованието се изразходват огромни средства и се превръща в водещ бизнес в световен мащаб. Само в САЩ за образование и професионално обучение през 2013 са изразходвани 632 милиарда долара, докато за света тази цифра надхвърля 4 трилиона долара. Втората причина е културна. Образованието е сред основните начини, чрез които общностите предават своите ценности и традиции от поколение на поколение. За някои то е средство за устояване на собствената култура срещу външни влияния. За други – път, водещ към културна толерантност. Именно заради културното си значение, образованието често дава повод за оживен политически дебат. Третата причина е социална. Широко огласена е онази цел на образованието, която без оглед на произход и обстоятелства – води всички ученици към успех и просперитет и им помага да станат активни и ангажирани граждани. На практика, правителствата се стремят да наложат чрез образованието точно определени нагласи и поведения, които намират като подходящи за създаването на социална стабилност. Четвъртата причина е лична. Повечето декларации относно държавната образователна политика съдържат ритуални фрази, определящи образованието като възможност, позволяваща на всички ученици да реализират своя потенциал и да водят пълноценен живот. Но как точно правителствата постигат тези цели? Налагане на контрол. Навсякъде по света днешните управници държат здраво юздите на държавното образование, като обясняват на учителите какво точно да преподават, как да преподават наученото и какви санкции да налагат при слаба успеваемост. В някои страни правителствата винаги са имали важна роля в образованието, докато в други политиците традиционно се дистанцират от училищата. В САЩ, например, образованието се управлява на щатско ниво и доскоро намесата на федералното правителство в тази сфера е относително слаба. Всичко това се променя през 2001 година, когато Конгресът приема закон под наслов «Нито едно дете извън системата». В следващите години федералната и щатските администрации, чрез съвместни инициативи, изразходват 800 милиарда долара за многобройни програми и нови системи за оценяване. Независимо от съществените разлики в образователните политики на отделните страни, реформаторските им стратегии често носят общи характеристики.
Типичната реформа можем да опишем така. Високоефективната система на образование е от ключово значение за националната икономика и нейните конкурентоспособности. Учебните стандарти следва да са максимално високи. Затова училищата трябва да дават приоритет на предмети и методи на обучение, съобразени с тези стандарти. С оглед на ръста на икономиката и знанието е много важно, възможно повече ученици да продължат във висше училище, особено в колежи с 4 годишен период на обучение и в университети. И тъй като тези въпроси са от изключително значение, правителствата смятат, че контролът над образованието не следва да бъде в училищните ръководства, а в ръцете на държавата, която да определя както образователните стандарти, така и съдържанието на учебните планове и програми. Системно да проверява дали учениците са постигнали определените стандарти и да направи обучението по-ефективно чрез засилена отчетност и конкуренция. Идеята за такава реформа на пръв поглед изглежда много правилна, но тя е дълбоко погрешна. Както ще видим по-нататък, но нека първо да разгледаме как се осъществява на практика. Повишаване на стандартите. Да се повишат стандартите в образованието със сигурност изглежда добра идея. Безмислено е те да бъдат занижавани. Но кои точно стандарти? Как ги избираме и как ги прилагаме след това? Общата мантра е, че училищата трябва да се върнат назад към основните принципи. Звучи привлекателно и говори за здрав разум и земен подход точно като фразата «повече зеленчуци за здравословен сън». Кои са основните принципи, към които училищата следва отново да обърнат поглед? Движението за реформи в образованието има 4 приоритета. Обучение в четене, писане и смятане, повишаване на академичните стандарти, фокусиране върху природни науки, технологии, конструктивна дейност и математика, продължаване на образованието във висше училище. В някои страни, включително в Великобритания и САЩ, от години се говори за занижени стандарти по грамотност и математика. Тук привържениците на реформата не грешат. Проблемът съществува и не е нов. През 1983 година Министерството на образованието на САЩ публикува доклад, озаглавен «Нация пред риск». Документът предупреждава, че страната затъва в блатото на посредствеността. Заплашено е бъдещето на икономиката и социалната сфера. Така че реформаторите залагат като свой приоритет подобряване на граматиката, правописа, пунктуацията, заедно с основните знания по математика. Повишаването на академичните стандарти също изглежда разумна цел. Но академичната работа е само част от образованието, свързана с анализи, фокусирани върху това, което обикновено наричаме фактологични знания. А както ще видим, именно те са доминиращи. По ирония на съдбата, от движението за стандартизиране се очаква и да подготви учениците за пазара на труда и за справяне с високата конкуренция в световен мащаб. От тук и акцентът върху обучението по природни науки, технологии, конструктивна дейност и математика. Вероятно съзирате любопитно противоречие. От една страна политиците настояват за повече академична подготовка в училище, от друга искат обучението да бъде с ясна приложимост. Как в днешно време академичната работа може да бъде ключ към икономическия разцвет на нациите? Това е интересен въпрос, към който ще се върнем по-нататък. Не на последно място, днес в много страни по света нараства броят на учениците, които продължават образованието си в висше училище. Статистиката сочи, че през 50-те и 60-те години на миналия век в Европа и САЩ на всеки 20 души само един е отивал да учи в колеж. Между 1970 и 2000 година броят на пожелалите да следват висше образование бележи ръст с 300%. Днес в страните с развита икономика, една трета от завършилите гимназия продължават образованието си във висше училище. Масово виждане е, че влизането в университет е единствената цел на средното училище. И така, какво правят реформаторите, за да защитят своя дневен ред? Основните им стратегии са три – стандартизация, конкуренция и корпоративност. Стандартизация. Формалното образование е изградено от три главни елемента – учебна програма, преподаване и оценяване. Основната стратегия включва максимална стандартизация на всеки един от тях. Много страни, като Англия, Франция, Германия, Китай и други, днес разполагат с твърди правила за това какво да се учи в училище. При това за всяка година са все по-ясни и разписани национални учебни планове и програми.
В други държави, като Финландия, Шотландия, САЩ, Сингапур, образователната рамка е по-свободна. Преобладаващите национални учебни планове и програми са основани на идеята за отделните учебни предмети. При повечето образователни системи тези предмети са в определена иерархия. Най-високо са поставени грамотността и математика, а напоследък и ключовите дисциплини природни науки, технологии и конструктивна дейност. Следват хуманитарните, включващи история, география, социални науки. Понеже стандартизацията акцентира върху академичността, тя поставя на по-ниско място практическите дисциплини, като изкуство, драма, танци, музика, дизайн, физическо възпитание, както и меките предмети, като комуникация и медии, разглеждани като по-малко научни или неакадемични. Сред изкуствата, рисуването и музиката се разглеждат като по-важни от драмата и танци, които нерядко изобщо не се предлагат. Професионално насочени програми, като пазаруване или управление на домакинството, почти изчезват от училището. В някои страни предлагането на такива маловажни дисциплини е напълно премахнато. По отношение на преподаването, движението за стандартизиране предпочита прекия трансфер на знания и умения, насочен към целия клас, а не работата по група. То демонстрира скептицизъм към креативността. Личното отношение и невербалните, несхематични модели на работа, както към ученето чрез откривателство и игра на въображението, дори когато става дума за децата в предучилищна възраст. Що се отнася до оценяването, стандартизираният подход набляга на формалните писмени изпити, както и на широкото прилагане на тестове, включващи въпроси с избор на един от няколко предложени отговора, което позволява лесно кодифициране и обработка на отговорите на ученици. Подходът е скептичен към възлагането на курсови работи, използване на портфолио, тестове с отворени въпроси, оценяване от страна на учителя, оценяване между учениците, както и към другите оценъчни подходи, които по-трудно се проверяват количествено. Някъде и затова учениците днес прекарват толкова много време в застояване на чина и самостоятелна работа. Конкуренция. Една от целите на тестовете е повишаване на конкуренцията между учениците, учителите и училищата въз основа на презумпцията, че така се повишава стандартите. В тази нова среда учениците се конкурират помежду си. Учителят бива оценяван най-вече въз основа на техните резултати, а училище и инспекторати заедно се борят за повече ресурси. Стандартизираните тестове влияят на разпределението на финансите, на атестирането на учителите и на относителната свобода или зависимост на училищата от нечие ръководство. Затова ги наричат още тестове с висок залог. При това в условия на нарастваща международна конкуренция. Корпоративност. За последните над 100 години разходите за масовото образование в индустриалните страни се покриват от данъчното облагане и на това се гледа като инвестиция в общественото благо. Днес някои правителства стимулират частния бизнес да инвестира в образованието. Приносът на предприемачите в този сектор варира от производство и продажба на образователни услуги до разкриването на училища с цел печалба. Правителствата насърчават създаването на различни категории училища, школи, пилотни и свободни училища, някои от които организацията, проистичащи от стандартите, са съзнателно и сериозно облекчени. Затова има различни основания. Първото е за засилване на конкуренцията, второто е за насърчаване разнообразието на предлаганите услуги, третото е за намаляването на товара на данъкоплатците, четвъртото е печалба. Както вече казах, образованието става водещ световен бизнес. Накъде вървим? Ако тенденциите към стандартизиране бяха проработили след първоначалния им замисъл, едва ли щеше да е нужно да добавим по темата каквото и да било. Но това не се случи. Да вземем основните умения – четене, писане и смятане. Независимо от изразходваните милиарди долари, стандартизирането на образованието в най-добрия случай може да се определи като частичен успех. Усилията на страни като Англия и САЩ да повишат стандартите по грамотност и смятане явно са неуспешни, ако съдим по резултатите от тестовете, които очевидно не са се подобрили. През 2012 година 17% от завършващите средно образование в САЩ не са способни да четат и да пишат добре. Допускат правописни, граматически и пунктуационни грешки от второ равнище поред скалата на PIS. Грамотността на повече от 50% от възрастното население на страната
е под трето равнище. Въпреки подобрението от няколко пункта, констатираното на националното оценяване повече показатели остават без промяна, заявява през 2012 година Пол Лемон, бивш председател на Националната асоциация за музикално образование на САЩ. Само година по-късно министърът на образованието на САЩ Арни Дънкън предупреждава Конгреса, че над 80% от училищата в страната най-вероятно ще бъдат отчетени като слаби при изследването през 2014 година, провеждано според изискванията на закона с мото «Нито едно дете извън системата». Проблемите не са свързани единствено с основните умения. Учениците в САЩ изпитват трудности дори и когато става дума за елементарна обща култура. През 2006 година National Geographic провежда изследване по въпроса, което сочи, че 21% от американците на възраст 18-24 години не могат да посочат Тихия океан на картата на света. Още по-обезпокоителен, в частност за мен, е факта, че 65% не могат да открият на картата Великобритания, което е срамно според всякакъв вид стандарт. Самото Обединено кралство, ситуацията изобщо не е по-различна от тази в САЩ. Ясно е, че движението за стандартизиране не отговаря на икономическите предизвикателства на времето. Как иначе, когато ви заявен приоритет за подготовка на младите хора за бъдещата им работа, безработицата сред тях в световен мащаб бележи рекордно високо ниво, близо 600 милиона са хората по света на възраст между 15 и 24 години, от тях около 73 милиона, 13% са трайно безработни. Историята, това е най-високият регистриран брой на безработни младежи, почти 13% от хората на тази възраст. За периода 2008-2013 година младежката безработица в Европа нараства драматично, достигайки почти 24%. В сянката на безработицата попадат дори младите хора, направили всичко, което се очаква от тях и завършили висше образование. За периода между 1950-1980 година дипломата на висшист е гаранция за намирането на добра работа. За да наемат някого, притежаваш диплома за висше образование, работодателите буквално трябва да се редат на опашка. Но не и днес, проблемът не е в качеството на дипломите, а в тяхното количество. Академичната квалификация е вид валута, а всички валути променят цената си в зависимост от пазара. Някога дипломата за висше образование беше високо ценена, защото относително малък брой хора притежаваха такава. В свят преливаш от висшисти университетска диплома отдавна не е онова, което беше по-рано. Рецесията от 2008 година не кара много от завършилите колеж да забравят за всякакви претенции при търсенето на работа. Истина е, че току-що дипломираните се нуждаят от време, за да стартират в избраната от тях кариерна посока. Както е истина, че броят на безработните или на подценените при наемане висшисти, приели работа, която не изисква завършена бакалавърска степен, нараства през рецесията от 2008. Освен това, все повече хора започват работа, която изисква по-ниска квалификация от онази, която те притежават. Днес не малко от току-що завършилите се налагат да приемат нископлатени позиции или назначение на непълно работно време, за да успеят да си платят сметки. Перспективите пред завършващите висше образование се влошават на много места по света. През 1999 година в Китай стартира масова експанзия на университети и колежи. От тогава проблемът с безработицата сред завършващите висше образование става все по-сериозен. Ако през 1999 година броят на студентите в Китай е 840 000, то през 2013 числото е почти 7 милиона. Според Китайското министерство на образованието, дори и 80% от студентите да получат първото си назначение, броят на безработните, току-що завършили, пак ще бъде много висок. За някои видове кариера дипломата все още е от съществено значение. Като цяло висшистите могат да очакват много по-високо заплащане от хората без висше образование. Но дипломата отдавна вече не е сигурна гаранция за намиране на хубава работа и в някои области тя дори е скъп излишък. Разбира се, има хора, които отиват в колеж, защото искат да продължат своето академично равнище. Но да причисляваме към тях всички с бакалавърска степен, над 40% от студентите в САЩ, особено в щатите на Запад, не успяват да получат дори и такава. Би било повече от пресилено, не е малък броят на онези, които започват да следват просто защото така се прави. След завършване на гимназията, както и на онези, които влизат в университета без конкретна цел. Не са малко и тези, които не успяват. Не успяват да завършат
някои се дипломират без ясна идея на къде ще продължат. Други затъват в дългове. През 2014 година средностатистическият американец завършил колеж, дължи между 20 и 100 хиляди долара. В САЩ през последното десетилетие размерът на дълг натрупан за следване нараства от година на година от 300 милиарда долара през 2004-та, достига до 1,3 трилиона долара през 2013. Цифра по-висока от тази на дълга, натрупан при използването на всички видове кредитни карти взети заедно. Разликата между уменията, удвоени в училище и нуждите на икономиката, расте постоянно. Иронията е в това, че в немалко страни по света са налични хиляди свободни работни места, които въпреки големите инвестиции в образованието остават незети, тъй като много хора не притежават умения да ги вземат и въпреки че цялата риторика на движението за стандартизиране е свързана с пригодността за заетост. Акцентът не се поставя върху обучение, което да подготви хората директно за професията им, а върху по-високите академични стандарти в учебните програми. Йон Жияо, член на борда на директорите на Института за глобално и дистанционно обучение в факултета по педагогика към Университета на Орегон, пресмята, че за 28 години между 1977 и 2005 година в фирмите в САЩ годишно са закривани над 1 милион работни места. За същия период новосъздадени фирми откриват над 3 милиона работни места годишно. Много от тези нови позиции изискват значително по-различни умения и повечето хора не разполагат с достатъчно време, за да се приспособят към новите условия. Работа получават само онези, които са успели да осъществят уменията си съгласно новите потребности. Хора, притежаващи креативност, предприемчивост, способни да се пригодят към изискванията за кариерно и професионално развитие. Нашето общество предлага огромно разнообразие от умения, роли и професии. Работните задължения на електротехници, зидари, водопроводчици, готвачи, санитари, дърводелци, механици, конструктори, служители по сигурността, както и на много други професии, изискващи или не диплома за висше образование, са жизнено необходими за качеството на живота ни. И са много онези сред тях, които изпълняват тези професии с радост и огромно удовлетворено. Едно от последствията на академичната работа в училище е това, че образователната система не се фокусира върху тези роли и обикновено ги подценява. Разглежда ги като подходящи за хора, които няма да продължат своето академично образование. Иначе казано, тези, които са умни, отиват да следват. Другите или напускат училище преждевременно и започват да търсят работа, или се записват в професионални курсове, за да усвоят някакъв занаят. И в двата случая поемат надолу, към по-ниския образователен статус. Подобно кастово разделяне в образованието на академично и професионално е сред най-големите му грехове. Нека за малко се отклоним, за да разкажем една кратка история и да илюстрирам какво изпускаме, когато създаваме такова разделение. Подобно на повечето средни училища в САЩ и в гимназия NLI в Себастопол, Калифорния, програмата за професионално развитие «Моят магазин» е станала излишна. Залата за обучение по програмата не е нищо повече от разкрасен склад за продукти. Приоритетите на училището са подготовка на учениците за прием в колеж и висока успеваемост на стандартизираните тестове. Професионалното развитие е оставено далеч на заден план. Но Себастопол е родно място на списание Make, водещ глас в движението Направи си сам. Списанието предлага на група ученици да посетят офиса им, за да проучат възможностите за професионално развитие, сред които и създаване на неща чрез 3D технологии, работа с принтери, компютърен дизайн и т.н. Интересът е толкова голям, че издателите не са в състояние да съберат в офиса си всички желаещи. Затова предлагат на NLI оборудване като подарък. Ако училището се съгласи да е домакин на желаещите да участват в професионалната програма. Кейси Ши, учител от NLI, се заема с идеята. Помещението на магазина е изчистено, новото оборудване е доставено, хората от общността даряват материали, още техника, пари, експертиза. Програмата става изключително популярна, при това не само сред децата от моят магазин. Сред тях има както ученици с ниски резултати по математика, така и с много високи, споделя Кейси. Най-малко половината, ако не и повече от децата, вървят по академичната писта. Професионалната програма ги привлече 3D технология.
електрониката и роботи. Поред KSC програмата дава на децата много повече от умението да използват винилова резачка. Най-ценното, което получават, е духът на предприемачеството, усещането, че идеите им могат да се трансформират в пазарен продукт. Това им дава нов начин за влизане в живота. Много повече от добре ще работя в магазин за видеокасети. Те създадоха наистина оригинални декорации от ваканционни предмети и изделия и предадохме продукция за над 1000 долара. Току-що с тях проектирахме колекционерска домашна машина за бира. Хората в нашата общност са артистични и предприемчиви. Нямам съмнение, че микробирарите ми ще се радват на голям интерес. Децата обикалят по фирми, правят маркетингови проучвания, изчисляват предполагаемите разходи, като анализират време за работа и себестойност на материали. В момента разговарям с учител по финанси, когато ще включим в програмата да им преподава бизнес и предприемачество, за да ги подготви за работа в реални условия. Здравата икономика се опира на хора с добри идеи. Относно новата бизнес среда и с умения да създават работни места, през 2008 година IBM публикува изследване за това какви качества търсят в своите служители съвременните менеджери. Интервюирани са 1500 бизнес ръководители от 80 страни. Двете най-важни качества са адаптивност към промяна и креативност към създаването на нови идеи. Изследването показва, че това са основните качества, липсващи на иначе висококвалифицираните висшисти. Така високо ценените от реформаторите образователни стратегии развиват твърде малко от онези умения, да не кажем никакви, от които действително се нуждаят предприемачите. Нещо повече. Стандартизирането на образованието може да убие креативността и иновативността. Най-важните качества, от които зависи съвременната икономика, не е изненадващо, както и Йон Жиао отбелязва, че е наличие обратна зависимост между страните, постигащи успехи на стандартизираните тестове и тези, които демонстрират наличие на предприемачески нюх. Вече отбелязах, че най-добре представящата се образователна система според последните тестове на PISA е тази в Шанхай. Провинцията обаче не е ни най-малко впечатлена от собствените си успехи. И Кукин, високопоставен служител в Комисията по образование в Шанхай, споделя, че е доволен, но не е изненадан от резултатите на техните ученици. В крайна сметка, системата цели именно да им помогне да успеят на тестовете, а не в това е смисъл. Според Кукин, комисията обмисля да прекрати в даден момент участието в тестовете PISA. Защото, казва той, Шанхай се нуждае не от училища първенци, а от училища, основани на здравите образователни принципи, подпомагащи физическо и психическото равнище на децата и добрия старт в живота. През 1982 година Уейн Грецки е на върха на световния хокей. Тайната му, както казва самия той, е проста. Докато другите състезатели се опитват да достигнат до шайбата там, където е, Грецки отива там, където тя ще бъде. Лудия стремеж към стандартизацията пречи на много страни да разберат, че не бива да се втурнат към мястото на шайбата, а на там, на където наистина тя ще отиде. Безработицата не е само икономически проблем. Тя може да съсипе животи и цели общности. Много страни изпитват затруднения с социалната изолация. В развитите държави пропаста между богати, средна класа и бедни става все по-широка. По данни на Американско бюро по преброяване на населението, за 2012 година стойността за тази пропаст възлиза на 178 милиарда долара. Бедността и социалното лишение могат да окажат унищожителен ефект върху образователните постижения на младите хора. Някои успяват да се справят, други се провалят. Образованието не само е причина за икономическата пропаст, стандартизирането му допълнително е увеличава, защото по никакъв начин не помага и не вдъхновява за успех тънещите в бедност. Външни ефекти. Движението за стандартизиране не постига целите си, но пък предизвика катастрофални последици върху ангажираността на учениците и морала на учители. Ако през 1970 година в САЩ е на първо място в света по брой на ученици завършили средно образование, днес е на едно от последните. По данни на ОИСР, техният дял сега е около 75%, което поставя САЩ на 23-то място от 28 страни. В някои щати положението е дори още по-тревожно. Около 70 000 младежи отпадат от средното училище на ден, което прави близо 1,5 милиона на година. Някои от отпадналите се насочват към други форми на образование
или преминават през тестове за общообразователно равнище, включващи математика, естествени, социални науки и изкуства. И все още има огромен брой младежи, които просто приемат, че конвенционалното образование не е за тях. Така е в много други страни. Глобален проблем с тежки социални и икономически последствия. Като цяло, завършилите средно образование имат по-голям шанс да намерят работа, получават по-високи доходи и плащат повече данъци от незавършилите. Немалко от тях продължават образованието си във висше училище или в други образователни програми, имат по-висок принос за общностите си и по-малко зависят от социални помощи. Според някои изчисления, намаляването на половина на отпадналите от училище ученици би спестило на американската осигурителна система около 90 милиона долара годишно. Огромна цифра, нали? Помислете и за ползата от всички нас от пълноценното включване в живота на още стотина хиляди младежи. Сред ключовите цели на закона «Нито едно дете извън системата» е стесняването на пропаста между различните социални групи. Но все още няма убедителни доказателства, че това се случва. Според Даниел Доменек, изпълнителен директор на Асоциацията на училищните инспектори, през 2013 година, 12 години след приемането на този закон, движението за стандартизиране и отчетност в образованието буквално е помело нацията, довело е до реформи, правени от хора извън образованието. Днес все още половината от афроамериканците, както и дошлите от Латинска Америка, не успяват да завършат средно образование, масово отпадат от училище и само нищожен брой от тях продължават в колеж. Същевременно изхабяването сред учителите расте обезпокоително. Над четвърт милион учители в САЩ напускат ежегодно професията. 40% от новопостъпилите си тръгват още през първите 5 години. Сценарий типичен за училищата в икономически бедните общности, където процентът на излизащите от системата учители почти достига 20% годишно. До голяма степен изхабяването на учителите е следствие на условията, при които много от тях работят. Данните сочат, че сред най-сериозните проблеми при учителите са начинът, по който са организирани дейностите в училище, отношението към професията им и намаляващият брой и качество на постъпващите в нея. Все неща, плачещи за промяна. Пътят от училище до затвора. За някои ученици незавършването на гимназия има катастрофални последствия. САЩ са на първо място в света по брой на хора, вкарани в затвора. Грубо пресметнато, всеки един на 35 в страната е в някаква коригираща програма. Било с ефективна или условна присъда, или на свобода, под гаранция, няма да е вярно, ако кажем, че изпадайки от училище, младежите задължително влизат в тази категория. Някои от тях продължават живота си успешно, но пък е вярно, че голям процент от трайно безработните, бездомните, живеещите на социални помощи или клиенти на правораздавателната система, нямат диплома за средно образование. В САЩ това важи за над 2/3 от затворниците мъже. Разходите за средно образование на глава от населението в САЩ възлизат средно на 11 000 долара годишно. Една година, прекарана от един човек в затвора, струва 20 000 долара. Общо на година това прави 70 милиарда долара. Между 1998 и 2007 година тези разходи нарастват с 127%. За сравнение, за същия период на разходите, за висше образование са се увеличили само с 21%. Както и се казва, цифрите говорят сами. Наричам ги така наречените отпадащи, защото терминът отпадащ предполага, че тези млади хора са провалили системата. Би било по-точно да кажем, че системата ги е провалила. Всеки, който напуска по-рано училище, има свои основания. Може да е заради проблеми в семейството или с ученици, а може и просто защото не намира смисъл. Каквато и да е причината, отпадането от училище не е проблем сам по себе си, а е симптом на по-сериозен проблем в системата като цяло. Ако имате бизнес, който годишно губи над 1/3 от клиентите си, помислете дали проблемът все пак не е във вашата работа, а не в клиентите. Незаинтересованост. Броят на незавършващите средно образование е достатъчно красноречив. Той обаче не отчита милионите ученици, които остават в системата, не са отекчени, недоволни от целия процес. Едно проучване в Северна Америка определя числото им на 63%. Това са онези, които остават в училище с нежелание, постоянно броейки оставащите до завършването дни в очакване да се отърват от него завинаги. Безпокойство и напрежение.
Каква е реалната цена, плащана от учениците и учители в преследване на по-високите резултати от тестовете на PISA? Южна Корея, например, е сред първите 5 страни във всяко PISA изследване. Годишно страната отделя приблизително $8200 за ученик, което е почти 8% от брутния и националния продукт, а това я нарежда на второ място сред всички страни от ОИСР. Родителите в Южна Корея плащат $1000 на година за частни уроци. Но цената на водещото място в класирането на международните тестове е далеч по-висока. Южна Корея е първа сред всички високо развити индустриални страни от Организацията за икономическо развитие по брой на самоубийства. За последните 45 години самоубийствата в света са нараснали с 60%. Днес този акт е сред трите основни причини, отнемащи животи на хората на възраст между 15 и 44 години. Тук изобщо не говорим за неуспешните опити, които са около 20 пъти повече. Някога на живота си посягат главно възрастните хора. Броят на самоубийствата сред младите хора толкова се е повишил, че тя вече е най-рисковата група в една трета, както от развитите, така и от развиващите се страни в света. Назад към основните принципи. Движението към стандартизиране започва в отговор на оправданата загриженост за ниските стандарти в училище. Но постиженията на учениците са следствие на много фактори. Сред тях може да са лична мотивация, бедност, семейно благосъстояние, социална среда, лоша материална база, липса на финансиране за училищата, натиск от изпити и други форми на оценяване и така нататък. Никой от тези фактори не бива да бъде подценяван и всеки опит за повишаване на учебните постижения следва да ги разглежда в цялост. Но те никога не представляват пълна картина. Съществуват училища с богата материална база, в райони населени с хора в добро материално положение, където учениците също са недоволни и незаинтересовани, но обстоятелствата не определят съдбата. За да докажем това в книгата, даваме примери за трудни училища в бедни райони, където са постигнати високи резултати чрез креативни подходи на преподаване и учене. В някои от приведените примери, ниските стандарти са резултат на недостатъци на самите училища и методите на обучение. Това би могло да се дължи на неправилното прилагане на основните принципи на прогресивното образование или за криво разбрани крайности на традиционното обучение, за които тепърва ще говорим. Каквито и да са причините, опитът и изследванията показват, че основните фактори за успеха на учениците са мотивацията и очакванията им. Най-добрият начин да ги повишим е чрез подобрено качество на обучението, наличие на разнообразни балансирани учебни планове и програми, както и чрез подкрепящи и даващи информация системи на оценяване. Подходът на политиците обаче е обратен. Стестяване на учебните планове и програми, където е възможно стандартизиране на учебното съдържание, обучението и оценяването. Доказано погрешен подход. Отвсякъде ни заливат доказателства, че стандартизирането не постига своите цели и създава повече проблеми, отколкото решава. Междувременно някои от страните, водещи в класацията на PISA, се насочват към реформирането на умения и нагласи сред учениците, които стандартизирането системно задушава. Нуждата от такава промяна е спешна. Ясно е, че нашите общности и училища се нуждаят от различен тип образование, основано на максими, различни от тези стандартизирането в образованието. За да разберем какво точно представлява то, наистина следва да се обърнем към основните принципи. Не говоря за въвеждане на някакъв определен набор от предмети, методи на обучение или стратегии за оценяване. Говоря за принципите, наложени в самата същност на образованието. За да достигнем това, трябва да помислим как радикално да променим както съществуващата, така и бъдещата училищна практика. Да излезем от стария индустриален модел и да приложим нов, основан на коренно различни принципи и практики. Не искаме да вкарваме хората в някакъв стандартен шаблон, нито тях, нито техните способности и индивидуалност. Разбирането на тази проста истина е ключът към разрешаването на проблема с разпадането на системата, така и към нейното преобразяване. За да направим това, трябва да променим историята, нужна ни е нова метафора.